И здравейте хора, аз съм Chris Gameplays и днес продължавам моето сървайвалче. Да, така, нищо. Този клип, мисля да покупая малко повече, събирам нещо дърво, някакъв материал. Да. И може да се направи някаква къщичка. Ето там. Ще махна дърветата. Ще видя какво ще направя. Само да си направим една айрон кирка. Така. Си направим една кирчица. Извинете, ако мишката ми се чува. Така. И ако клавиатурата ми се чува. Така. Така. Сега ще погледам мината ми. Мале. Да се щупя тая киркаче. Така. Да. Сега продължаваме и кирката още не ми се е щупила. Не бе. Що си имам много проблеми. Така, щупим се. Сега продължаваме с тази. Ако искате батъл поредица, моля пишете в коментарите. И сега вече надолу отивам. Това е меч. Не ми трябва повече коче. Така. Добре, така пако. Така. Тая мина ще се превърна в някаква къщичка, тук може да се направи нещо, някакъв честрум, да си влизам вътре, така. Ай, ще си взема коваче, дали стои така. Добре, тъма не експи ми да, 30 лева. Няма нищо повече. Оп. Така. Само да вземем този кол. И скачваме горе долу да не вали. Така. Сега продължаваме нагоре вече и скачваме до къщата ни. До тогава ще спра клипа и като се кача ще го пусна. Сега се връщаме. И пак сме тук. Изкачихме върх Еверест. Така. И не вали. Сега ще си вземем малко дърве. Там. И ще си направим една къщичка. Която ще е малка, да е много ясно. Защото няма много дърво. Така. И тук ще направя някаква тъпичка. И малка.
В другия клип ще я върша. Май това дърво, с това дърво ще се кажем с Богом. За сега ще направя така. А в другия клип мисля да се довърша. Така. Ето за сега така ще изглежда, но другия клип ще направя таван, който така бяхме на прасенце. Абе, ела тук да цигаме. Не, аз там виждам още едно, ама не ми се ходи. Така, само погледно всички страни, да. Така. Не знам вече в кой сервер да играя. Ако имате някой сервер, който ви хареса и който ви харесва, и искате някой да снима във вашия сервер, моля пишете на Skype alien.forge.bg, ще го оставя в описанието. Долу-горе това беше от мен. Абонирайте се, лайквайте и чао!